сме там архивни. Да, тук ще седем гостената, много силни емоции, супер. Никога не сме били тук и доста ни харесва. Толкова емоционални, толкова разбира. Ами, даш по принцип повече. Повече? Колко може повече? Ами, просто сме повечето болни малко и затова, да, времето може би е такова. Но иначе е много, много готин град. Група, от кога сте заедно? Какво ви се е случило до момента? От около година и половина. Какво ни се е случило? Ми имаме доста участие така. Спечелихме наскоро, преди един месец точно, спечелихме един конкурс Rockit, силата на рока, организиран от Милена. Спечелихме първо място от 16 групи, които бяха така по-големи от нас доста. И една седмица след това спечелихме конкурса голямо междучастие, четвърто издание на D2, първо място пак. Имате и професионален запис, а може би имате вече? Ами, за сега имаме един, но още не сме го публикували никъде. Иначе се очакват още два записа, които са също. Да. И видеоклип. И видеоклип. Чакайте записите с видеоклип, да. Как си избрахте единственото момиче в групата, ми кажи? Конкурси направихте? Ами, доведаха ние. Ой, така ви е доведе. Просто ами, имахме общите познати. Да, да. Нейните родители са общи познати с неговите родители. И ни казаха, нали, пробайте това момиче и ние нямаш какво да пробваме. Тя си беше страхотно още първата репетиция. Да. Кой обаче я спечели е важно. Ето. Той се разсеява. Кой я спечели, казва? А, не знам, тя ще каже. По-точно кой наруши първо правило. Да. Да, има правила. Да, правила, да. Да, и едно от най-важните правила беше... Да. Първото е нарушено, да. И сега какво ще стане? Ми, ще го... Бой глад. 2-3 години, бебе. И така. Кажете ми, какво си мечтаете за вашата група? Да се реализираме в чужбина, като всяка друга група, да. Станем рок-звезди.